И ето ни в третата част на видеото. Така, продължаваме с въпросите, които може някой да ви зададе. Един от въпросите, които питате е: колко често се прави ежегодния инструктаж и проверката на знанията? Или инструктажа? Веднъж годишно. Какво трябва да се направи на този инструктаж? Трябва хората, които управляват товароподемни кранове и прикачвачите, да бъдат инструктирани за начин на привързване и прикачване на товарите по съответните схеми, за начините за придвижване, завъртане и складиране на товара, за подаването на сигналите между прикачвача и лицата, които управляват товароподемните кранове, за безопасно спускане на машиниста от кабината при аварийно спиране на крана, за предаване на управлението на радиоуправляемия кран от единия към другия команден блок. Как се става преминаването от радиоуправляем към съответно работа от кабина. Лицата, които управляват товарозахватните приспособления, са длъжни да прикачват товарите съобразно изискванията на схемите, които са получени за това нещо. Така. Продължаваме нататък с задълженията на какво разстояние най-малко трябва да се придвижват товарите на 50 см от препятствията по терена. Това е минималното отстояние. Кога прикачвача може да стои в близост до товара? Само когато е вдигнат на разстояние до 1 метър. За насочване на товара е необходимо да се използват въжета или някакви дървени пръти с куки, които могат да контролират съответни товарите. В никакъв случай не се протягайте така под товара, за да завъртите пачката с желязото или каквото и да било друго. Има изискване да не се стои под товара и може да бъдете в близо до него само на височина 1 метър. Какви са задълженията на краниста? Да повдигне товара на височина 30 см, за да се провери неговото правилно окачване и дали ще задържи спирачката с съответния товар. Така, след това сега ще ви зачета това, което ви казах за членовете 60, т.е. 75, 76 и 77. Така, не се допуска преминаване на хора по пътя на придвижване на повдигателното съоръжение. Обикновено на строителните площадки трябва да има зона за повдигане на товара, зона за придвижване на товара, която е освободена от хора, и да има, съгласно една наредба за безопасно строителството, ограничаване обсега на крана с едни знаменца на оградата, за да не излиза товара и крана извън тези означения. Така, повдигателните съоръжения, лицата, които ги управляват, не трябва да допускат. Не трябва да допускате лица, които не участват в товаро-разтоварния процес, да присъстват в местата за повдигане и сваляне на товарите. Примерно, някакви хора си говорят и вие пускате до тях, те трябва да бъдат отстранени. Присъствието на хора, включително и прекачвачите в близост до товари, които се повдигат или спускат в близост до стени, колони, складирани материали, вагони, машини и други, бих допълнил още и в близост до края на плочата или до края на място, от което някой може да падне. Ако вие сгрешите с движенията или двамата прикачвачи, единия бутне, другия дръпне, може да падне човек от височина. Трябва да бъдат на безопасно място, и ако сградата е заградена с парапет, който представлява стойка и дъска, няма да го спаси, ако тръгне крана с товара на някъде. Така.
Присъствието на хора под повдигнат товар при качвача може да се набира, както ви казах, когато е до 1 метър. Какво ще е забранено? Забранено е повдигане и спускане на товара върху платформа на превозно средство в присъствие на хора на платформата. Може да се намира човек на платформата само ако има достатъчно място да се отдръпне, съответно при улюляване или при преместване на товара. В кабината не трябва да присъства шофьора. Шофьора стои отстрани на камиона, не стои в кабината и вие не минавате над кабината. Защо това е важно? Защото по някой път се е случвало, то не по някой път, доста пъти се е случвало при товарно-разтоварен процес шофьора да погледне в двете странични огледала и да каже няма никой и да потегне, докато крана се намира в зоната на камиона, нали, в неговата карусерия, докато е привързан товар и така нататък. Не е разрешено да се придвижвате, т.е. да работите, когато шофьор е в кабината. Нали. Забранено е да работите когато в присъствието на електромагнит, нали, ако работите с електромагнит, в зоната на електромагнита има хора по време или грайфер, това е щипка, да работите с магнит или щипка, когато наблизо има хора. По време на работа разстоянието между която и да било част от машината и електропроводите да бъдат на разстояние по-малко от член 523 на Правилника за безопасност и здраве при работа в електрически уредби, електрически топлофикационни централи и електрически мрежи. Това е един специален правилник за електробезопасност. Нали? Има си там отстояние на какви разстояния трябва да бъде крана. При придвижването на повдигателно съоръжение в разпределителни уредби или в близост до въздушни електропроводи, също така на разстояние по-малко от член 514 от правилника. Използването на повдигателно съоръжение при условия или по начин различен от определените в инструкцията за експлоатация. Ако някой ви пита, къде пише, че не може да дърпаме с крана платната или да кажем вилицата или тухлите, казвате ето така. Използването на повдигателно съоръжение при условия или по начин различен от определените в инструкция за експлоатация. Ето там пише, никъде не пише в инструкцията за експлоатация. Така, забранено е разполагането на повдигателни съоръжения, доземни откоси и изкопи в съответствие с минимални отстояния. На какво отстояние трябва да бъде повдигателното съоръжение от склона на изкопа? А ако не може да се спази това отстояние, трябва да бъде укрепен по подходящ начин и в интернет има доста видеа с паднали кранове в изкопа от суртването на почвата. Така, забранено е при прекъсване на работа товарът да се остави в повдигнато положение. Всички кранове имат някакъв авариен начин за отпускане на товара. Колокрановете имат освобождаване на спирачката на редуктора и на барабана с въжето. Автокрановете могат да имат освобождаване на хидравликата и спускането на стрелата или освобождаване на въжето, нали, на спирачката на въжето за спускане. Имат някакъв начин, не може да си оставите товара и да си тръгнете. Нали. Така, забранено е качването на хора на повдигателното съоръжение по време на движението му. Забранено е товаренето и разтоварването на товарни автомобили, когато в кабината има хора. Казах ви, случва се камиона да тръгне и да стане фал. Може и нещо да удари кабината, нещо да падне и така нататък. Товаренето и разтоварването на товарни забранено е работата на повдигателни съоръжения при неработещи или неизправни предпазни устройства, контролни уреди, спирачки или звуков сигнал. Ако не ви работи клаксона, не работите с крана. Но това е по-важно за спирачките всъщност. Работата при силни валежи или недостатъчно осветеност на работната площадка. Ако не виждате добре знаците поради дъжд или мъгла или да кажем не е добре осветено, трябва да спрете работа. Така, боядисването, забранено е боядисването на стоманените вериги и куките.
складирането на товарите в неустойчиво положение, да поставите някакви неща и да паднат. Нали. Трябва да са в устойчиво равновесие. Буксирането на един кран с друг често се прилага при мостовите кранове. Примерно единия не работи, имат 4 крана на полето и с единия да бутат другия. Нали. Би трябвало да имат предпазни устройства, които да не позволяват доближаването на крановете един до друг. Разполагането или работата на повдигателни съоръжения при условия или по начин различен от предвидените в проекта. Забранено е разтоварването и товаренето и складирането на товари на места различни от предвидените в проекта, където пише, че място за подреждане на товари, там може да ги поставите. Наличието на неизправни сменяеми товарозахващащи приспособления, такива без маркировка. Ако няма маркировка на сапана, не може да работите с него. Повдигателните съоръжения по член 2 могат да се използват за повдигане на хора само, когато една секунда, само искам да проверя нещо. Да. Така, кога може да вдигате хора с повдигателни съоръжения? Само когато се намират в регистриран кош, който е предназначен за повдигане на хора. И там трябва да има определени условия за вятър, нали, за отстояние минимално от върха, нали, от коша до куката и така. Трябва да се извърши оценка на риска, да се документира извършването и преминаването и предприема всички мерки за намаляване на рисковете. Общото тегло на коша и хората не трябва да са повече от 50 на 100, 50% от товароподемността на крана. Скоростта на вдигане на коша не трябва да превишава 1 метър в секунда. Т.е. скоростта на повдигане 50 см в секунда, а на хоризонтално движение 1 метър в секунда. Да има осигурена двустранна радио и връзка между храниста и кората в коша. Да има устройство за измерване на скоростта на вятъра, да не се извършва повдигане на хора с кош при скорост на вятъра, превишаващ 7 метра в секунда. Така, днес други още има неща, ще си ги прочетете, нали, но не се допуска лицето, управляващо повдигателно съоръжение, да напуска мястото си, в смисъл да не слизате от крана, ако има в него коша. Минималното отстояние от пода на коша и куката на повдигателното съоръжение не трябва да са по-малко от 3 метра. Огражденията на коша трябва да могат да се демонтират само с инструмент. В смисъл, когато работят в кош, не трябва да може да демонтират парапета, примерно, на коша. Трябва да имат инструмент. Когато в коша се извършва заваряване, трябва да се гори защита, която да предпазва тоководещите части на апарата за заваряване от контакт с металните части на коша. Стрелови, местими, радиални придвижващите се кранове не трябва да се придвижват, докато окачение на тях кош има товар. Лицето, което управлява повдигателното съоръжение, трябва да извършва преди вдигане на коша проверка и техническа изправност на коша. Нали, краниста да провери коша. Ползвателят на повдигателни съоръжения и лицата, които го управляват, не трябва да допускат използването им за повдигане на хора, ако не са изпълнени изискванията на член 1 или 2. Нали, това за кошовете е много тегава работа. Скъпи са тези кошове, на много места съм виждал да се вдигат с какво ли не. Лицата, които управляват повдигателни съоръжения, са длъжни да изключат главния прекъсвач на електрическото захранване при необходимост от преглеждане, ремонтиране, регулиране на механизмите и електрообзавеждането на повдигателно съоръжение и при излизане на хора на площадката на крановете, мостовите, и ако някой се качи върху крана, изключвате главното захранване. Има си предпазител. За да повдигат предварително товара на височина не по-голямо от 0,2-0,3 см за проверка, както ви казах, на правилното окачване и дали ще работи спирачката. Да преместват товарите на височина не по-малко от 50 см, да изключват електрическото захранване на крановете и да заключват кабините им след приключване на работа, а крановете, които имат релсозахватни устройства, да закотвят към релсите на площадките за домуване. Козловите кранове, които са отвън
на релси, след приключване на работа се поставят едни специални скоби, наричани котви, за да не ги издуха вятър. Това е превода на този член. Да съхраняват на недостъпно място командните блокове на радиоуправляемите кранове след приключване на работа с тях. Масово дистанционното се слага някъде и който му трябва крана може да има достъп до него. Да не повдигат товари, намиращи се в неустойчиво положение, окачени на единия рог на дворога кука, да не влачат товара и да не придвижват посредством кук и вагони, посредством куката вагони и други платформи без използване на надлъжни ролки, да не освобождават чрез крана притиснати от товара сапани, въжета или вериги. Много често на строителните площадки слагаш някакви материали, не слагат трупчета отдолу и казват издърпи си сапаните и ти дърпаш и всичко става така, забранено е. Така, да не допускат прикачвачите да теглят или да дърпат товара по време на повдигането или преместването му. За направляване на дългомерни или обемисти товари прикачвачите може да използват прътове с куки или въжета. Работих с една бригада, която като хване товара и почва да го дърпа, с едно води магаре, не може да смогна да ги последвам къде искат да отидат. Нали? Така, да не включват механизмите на повдигателните съоръжения, когато върху него или релсовия път има хора. Допуска се изключение за лица, които извършват прегледи и ремонти, като включването на механизмите се извършва само по сигнал от тези лица. Да не завъртат стрелата на движещ се кран. Когато крана се движи по релси, да не въртат стрелата на колокрановете. Това да не завъртат, да не повдигат товари засипани с земя, затрупани с други товари, закрепени с болтове или заляти с бетон, да спазват изискванията на инструкцията за експлоатация за положението на стрелата по време на предвижване на стеровия кран с или без товар. Така, ползватели и лицата, които поддържат повдигателни съоръжения, са длъжни да не ги пускат в експлоатация. Няма да ви го зачитам това. Така. Когато съоръженията престанат да съответстват над нормативните изисквания или при някои от следните неизправности. Движението на кабината при отворена шахтена врата. Значи не би трябвало крана да работи, ако вратата на кабината е отворена или тази отгоре, която е на люка и там няма поставен крайен изключвател или е апгрейднат с една специална тел, която го държи затворен, независимо от положението на вратата. Така, отворена или незаключена шахтена врата на кабината, намиращи се извън зоната за спирка. Повреден на ограждането на кабината или на шахтата. Силен шум, вибрация или неравномерно движение на кабината. Неправилно функциониране или неизправност на защитните елементи, двойки, шайби и така нататък. Шум в редуктора сигнализира за неизправност, значи нещо ви къркори там, ама вие си работите, нали? При появата на необичайни шумове на крана трябва да спрете работа, да извикате фирмата за ремонт и поддръжка, ако вие не можете да установите от какво е. Примерно някоя пластмасово шише на колегата се е забило и жули в ролката. Примерно махате шишето, но ако не е нещо видимо, извикате фирмата за ремонт и поддръжка. Така, казвам, шум в редуктора сигнализира за неизправност на червяка, износване над допустимите норми на въжета, канали или на триещите се или на трищета. Липса на осветление в кабината, наличие на вода в шахтената яма, отклонение от точността на спиране на кабината, други неизправности, посочени в инструкцията за експлоатация. Ако не са регистрирани пред органите за технически надзор, когато на повдигателно съоръжение не е извършен технически преглед, съгласно кой си член. Ако не е минал преглед, крана не трябва да работи с него. Когато в акта за първоначален преглед или в ревизионния акт е вписано, че съоръжението не е годно за безопасна експлоатация, не трябва да работите, ако повдигателното съоръжение няма нанесена маркировка за съответствие за съществените изисквания, приложими по Закона за техническите изисквания към продуктите, ето този CE сертификат. Така.
Ако повдигателно съоръжение няма така. В случаите по алинея 1 лицата, които поддържат съоръженията с съдействието на ползвателя, трябва да прекратят незабавно достъпа до повдигателно съоръжение, да сигнализират и обезопасят опасните зони. Ползватели на повдигателни съоръжения, лицата, които го поддържат съоръжението, са длъжни да заключат машинното помещение. Норми за бракуване. Тук ви споменах някои от тях. Стоманените въжета на повдигателните съоръжения се бракуват съгласно нормите, определени в един БДС. Ще ви го спомена след малко. Стоманените въжета на повдигателните съоръжения се бракуват при дефекти, получени в приложение. Ще ви го прочета след малко. Халките на повдигателните съоръжения се бракуват при износване на повече от 10 на 100 от първоначалния им диаметър на профила, от който са изработени, или при намаляване на диаметъра на халката с повече от 5 на 100 от първоначалния. Сапаните от синтетични влакна се бракуват съгласно изискване за бракуване в инструкцията за експлоатация. Сменяемите товарозахващащи приспособления се бракуват, когато е унищожена или заличена маркировката им. Няма маркировка, не може да работите. Примерно не пише колко килограма вдигат. Товароподемните вериги на повдигателни съоръжения се бракуват при наличие на пукнатини, както и при износване на звеното на веригата с повече от 10 на 100 от първоначалния диаметър или при удължаване с повече от 3 на 100 съгласно приложение 6. Куките на повдигателни съоръжения се бракуват при наличие на пукнатина, когато износването им в мястото на окачване на товар е по-голямо от 10 на 100 от първоначалната височина на тяхното сечение и при отваряне на куката над допустимото, посочено в паспорта на производителя. Казах ви, ако сте закачили нещо или без да искате при вдигане, ударите куката, може да се изправи. Ходовите колела на количките на крановете се бракуват при наличие на пукнатини, при износване на ребордовете им над 50 на 100 от първоначалната дебелина или при износване на повърхността на търкаляне, която е намалило първоначалния им диаметър с повече от 2 на 100 или при нарушаване на целостта им. Барабаните на механизмите за повдигане се бракуват, когато имат пукнатини или износването на каналите им е по-голямо от 0,02 метра. 0,002 метра, това са 2 мм. Ролките на повдигателните съоръжения се бракуват при износване на каналите им с повече от 40 на 100 от първоначалния радиус или при нарушаване на целостта им. Релсовия път се бракува при наличие на посочените в приложение 1.7 дефекти или повреди. Лицата, които поддържат повдигателни съоръжения, са длъжни веднъж годишно да проверяват елементите, възлите, частите на подкрановите пътища, дали подлежат на бракуване. В общи линии това е за мерки за безопасност. Казах ви за регистрирането. Друго не смятам, че съм пропуснал. Мисля с това да спра за бракуване на въжето. Сега ще ви кажа какви са изискванията, защото и това се пита. Кога се бракува едно въже? При износване на въжето може да бъде корозирало, може да бъде изтънено, примерно диаметър му 18, обаче се вижда, че на някакво място той е по-малък. Това означава, че може да бъде скъсано отвътре сърцевината. Ако въжето ви е навсякъде здраво, обаче има зона, в която е по-тясна, означава, че сърцевината е скъсана и може внезапно да падне. Това е много опасно нещо. Като пускате въжето, трябва да бъде с един и същи диаметър през цялата си дължина. Сега искам само да ви кажа на какво отстояние трябва да бъдат крановете. Дълбочина на изкопа 1 метър, 2 метра при песъчливи почви и при песъчлива глина или суха глина 1 метър. При дълбочина 6 метра, 8 метра при чакълеста
и примерно най-малко е 4,5 метра при глина. Има си го това в схемата в учебните материали. Функционална проверка. Какво трябва да ви проверява фирмата за ремонт и поддръжка? Това също по някой път може да бъде въпрос. Веднъж месечно се проверява изправността на предпазните устройства. Това е всеки месец, когато идва фирмата за ремонт и поддръжка. Предпазните устройства, отделните елементи и механизмите, въжетата, ролковия блок и товарозахващащия орган, органите за управление от кабината на крана и пултовете за управление, звуковата и други сигнали. Хидравличната система, тръбопроводи, маркучи, хидравлични цилиндри, просто се прави оглед. Нали? Хидромотори, хидравлични помпи, клапани и сменяемите товарозахващащи приспособления се проверяват веднъж месечно. Веднъж на 3 месеца се проверява за видими с невъоръжени око дефекти на металната конструкция. Цялата конструкция би трябвало да бъде проверена. Връзките между отделните елементи, шарнирни връзки, заварки, връзки между основната рама и шасито на стреловите крано, закрепването на противотежеста и други. Електрообзавеждането на повдигателното съоръжение. Веднъж на 6 месеца се проверява за видими дефекти релсовия път, опорите в края на релсовия път, буферите, количката или телфера на крана и релсозахватните устройства. Функционални проверки на повдигателни съоръжения. Веднъж месечно се проверява предпазните устройства, отделните елементи, механизми, носещи въжета, органите за управление, хидравлична система. Така. Функционални проверки на някои от крановете. Веднъж месечно се проверяват крайните изключватели, ограничители на скоростта, устройство за контрол на затварянето на кабината на шахтите. Така. Устройство за контрол. Така. Елементи. Стоп бутон, контакт за безопасност на захранващия механизъм, буферите, предпазните клапани. Така. И ви споменах за нормите за бракуване. Нормите за бракуване, грънци. Една секунда. Имам. Три, две, едно. Така, дължина на участъка 3 пъти диаметъра, ако има 4 скъсани телчета. 6 пъти диаметъра, 6 пъти, 6 телчета, 30 пъти диаметъра, 8 телчета, ако видите, значи въжето е за бракуване. Ако има скъсано снопче, се бракува веднага и в общи линии с това смятам, че сме попрехвърлили материала. Благодаря ви за вниманието. Погледнете си учебните материали, проверете си наредбата и успех!